Ние едва ли не нон-стоп се возим на някаква ядрена електроцентрала и тук радиация някаква страшна има в електромобила, която ще ни убие минимум. Не, няма. Първо, нали, въобще е несериозно да говорим. Магнитните полета, създавани в електромобила, първо има цели отдели в автомобилния бранш, във всеки един автомобилен производител, които изследват така наречената магнитна замърсеност. Нали? Да. Тоест, вътре в автомобилите има разни антени, има разни уреди, които също излъчват. Но електромагнитните полета, които се създават в електромотора, те първо са доста далеч от нас и доста добре са изолирани. Така че гарантирам, че няма как да въздействат негативно върху вредно здравето. облъчване нито от електромотора, нито от батериите. Точно така. От батерията пък съвсем.